нашето родословно дърво. Иван Балков ще го представи. Да видите колко сме нашия род Балкови. Има такава мъдрост, която определя дървото се крепи на корените, а човека се крепи, то се чува, човека се крепи на вода. Това е един проблем, който нашия род в продължение на много време изпуска като възможност, за да може наистина рода да живее задружно и да може всеки да се крепи и в хубавите моменти, и в добрите, и в лошите. Тук е направено родословното дърво на нашия род, като произхода започва от дядо Петър и Дина. Дядо Петър обаче има втори брат, който се е казвал Костадин, и тук има представители от този род на дядо Костадин, двама души са тук представители, който трябва да бъде доизяснен и да бъде нанесен на това дърво. От дядо Петър е имал синове Сандо, Атанас, Васил, Неделчо, Апостол и Дик. Тук дядо Сандо, неговите синове Георги, Николай и дъщерята Мария имат поколения, което повечето от вас минаха и видяха, но се виждат до второ поколение. А трето и четвърто поколение не е нанесено, което налага всички ние на тази среща да запишем това, което знаеме, включително до най-малките деца, за да можем да направим пълно дърво. На Атанас, втория брат, синовете са Николай, Йоанна е дъщерята, Тодора, Марица, Марин, Георги. От тях вече произхода поколенията на второ коляно са тук представителите. Тук е Стефан, Атанас, няма го Илия и Павел от това поколение. Втория брат Васил има синове Линка, Атанас, Петър и Колчика. Колчиката е пряко, името му е Никола, но е известен под името Колчика. Тук вече всички имат, нали, синове, трима сина, Петър има двама сина, Иван и Георги, те са тук, един е тук, Атанас с Васили Пани, Линка има две дъщери, Стела и Надежда, и един син Киро. По-настоящем Стела е тук в града. Да. Мариора има двама сина, Сандо, Пуйо. Сандо и Пуйо. Сега какво прави впечатление, нали, до тук? Неделчо има син Неделчо и Петър с синове и дъщери Ленчо, Дяка, Дане, Димитра, Марица, Тодор, Иванка и Петранка. Петър има синове Стефан, Иван, Райна и Цанка са дъщерите. И Апостол, Сандо, Йоан и Ляна. Ляна е най-възрастната жена от нашия род и в момента присъства и предлагам да се обърне да я видиме.
За да оживее това дърво е необходимо още, освен да запълним всички онези клони с нашето младо поколение, да отразиме във всеки квадрат кога е роден човек, тия, които са починали, кога са починали. Тези хора всички са известни със свои специфични особености. Да отразиме в квадрата с какво се е занимавал той в живота си. Освен това, в ново време, а той е толкова старо, родословното дърво трябва да ни послужи в момент, когато определяме здравословното състояние на нашето поколение. Ние трябва да видим всички наши деди и прадеди в какво състояние са били. Зато и организационният комитет тук, който се хвана с организацията на това наше мероприятие, това е Петранка Георгиева Туца. Нейна е инициативата, за да започне подготовката на тази среща. Трябва да отпечатаме родословното дърво, да запишеме адреси, номера на телефони на всички наши хора. Искаме информативно да съобща, че от нашия род в момента има хора извън страната, в Германия, в Австрия, в Холандия, в Канада, в Съединените щати, в Бразилия, в Австралия. Това са много хора, които ние си поставихме за задача в една последователност да установиме адресите на всички тези хора и всеки от нас, и най-младите, да имат информация и да знаят кой е тяхния род и къде се намира това. Папа види я. Тук е дядо, майка ти ли? Майка ти ли е? Аз не ги да ми пише,
какво са известни членовете на нашия Балков род? Дали сме награда кмет, съдия, бизнесмени, учители, лекари, военни и много трудолюбиви и честни хора, дали много с труда си за семействата и градани. А сега микрофона е ваш, който желае, може да разкаже някаква случка за рода ни. Който желае, Горе на Балков. Той става на следите. От цялата маса той наседи където да бе. От мъжката страна. Жилка. Жилка ще бъде. Да, това майка ли е? И това се той направи. С първата песен поздравяваме най-възрастния човек на нашия род, баба Ляна, като й пожелаваме още много дълги години. И да бъде все така хубава. Берут на кого? Берут? То най-малкото от всички присъстващи. Най-голямото и най-малкото. Баба ли сте? Баба ли сте?
Налейте нещо в чашка. Я слушай, и почти
Thank you.
ставаше въпрос за някаква случка. Искам да ви кажа една случка, която не е много как се получава отношението между нас, когато не сме заедно. Огода някой съжалее и преди да не кажа 7-8 години, идва при мен един симпатяга, приятел мъж и казва така: търся Атанас Балков. Гледам го, а сега кой е той? Той казва се Костадин Балков. Аз? Не сте се виждали? Ами сега кой е баща ли? Казва се Тодор Балков. Ами сега не знам Тодор Балков кой е. Аз сега микам някакъв дядо кой е. Казва Петър Вахуза. Чак тогава разбрах, нали? Значи аз познавам повече братовчетите на моя баща, не познавам децата на братовчетите на моя баща. Как се казва поколенията са на внуци и правнуци. Затова много е полезно тази инициатива и пожелавам на нашите инициатори тук, които ни събраха, да организират по-късно такива събирания, за да не се забравим съвсем. Приятно, как се казва, и заболение.
Той брат ли ти е? Да, брат. Че има брат? Четирма там Къде е гайдата? Дойде и нашия ред. Дядо Сандо Балков да каже мини нещо. Не сме кой знае кой музиканти и такова, но все пак ще искам да поздравим родата целия и моя баща присъстващ тук. И гонтът се, нека да бъдем крепки, здрави и сетай да не забравяме това, дето сме се събрали този ден, нека по традиция пак да се събираме и пак да се уважаваме така единно и задружно. Ще видим какво ще направим сега с малко с Веско, тук да видим.